Така. Лещи. Има някакви, които са в срок 25-та, 28-та година, 26-та година. Така че са в срок, но не са пълен контингент. 23-та година, 4-ти месец. Има и съответно заминали, трябва да се проверят. Джамес има това не се води на никой, това е вече наше. Каквито такива. Хартийки, пликчета, листчета, кълъпчета, разни работи. Имаме сертификати. Имаме и тези малките, деца се изрязват и се слагат. Че да затворя вратата, че има някакво куче. Разтвори. Има 5 разтвора, 6 в срок. Някакви стари джамес, които сигурно за нищо не стават, за демонстрационни нужди. Пликчета, картончета. Някакви стъкла, но нищо впечатляващо. Тук има класьор за лещи, кутийки на разни работи, вилици, чини. Диоптрумер. Пасат. Ръчен шлайф. Ваничка. Ръчен диоптрумер. Машината за разпробиване. Някакви лещи, които са в срок 27 година, така че са окей, ушким. Винчета, болчета, гайки, нищо впечатляващо. Така. Отверки едно друго. Разни дребни неща. Имаме таблет за iRuler за взимане на мерки, ключове за чекмеджета, турбички, пликчета. Нещо, ако трябва да се шие, калъфи. Там предстои да се бутам, за да видя какво има. Но калъфи най-вероятно. Така. Продължаваме нататък. Джамес. Калъфи. Сертификатчета. Някакви. Калъфи, плик поръчки. Слънчево. Калъфи. Тези глазанти за стреляните. Тук има калъфи на Роденшток. Това на Роденшток. Калъфи. Тук масичка за обядване. Демонстрационни стъкла някакви. Калъфи с някакви чула. Такива работи. Тук шарени калъфи някакви. Бабешки, дедешки очила. Шик очила. Миен Айвер. Тук е Борио Армани. Тъй, касов апарат. Тук на тази стена има тези неща. И имаме съответно техни сертификат. Копия, разбира се.
И горе това е. Тук шо има? Елки мелки, сейко мейко, каталози, ала баба портокал. Пари има. Книга за похвали опаквания. Няма никой. Кофи, бабешки.